Здравейте, прекрасни момичета и момчета! Как сте? Хареса ли ви днешната игра? Много благодаря за вашата активност и вашите интересни отговори. И знаете ли, играта не е случайна. Исках да проверим, отлагате ли живота си? Да, много хора отлагат своя живот. Аз ще направя това и това, ще отида там и там, ще започна моя прекрасен живот, когато отслабна. Или пък не, когато завърша моето образование и взема моята диплома. Или пък когато вече имам стабилен партньор, на който мога да разчитам. Или пък когато имам повече пари, ето тогава ще започна моя живот. До тогава ще събирам и ще отлагам. Казва се синдрома на отложения живот. И не ви го пожелавам. Напротив, избягайте от него. Защо се получава синдрома на отложения живот? 3 основни причини. Първата, заради страха от бъдещето. Страха от бъдещето, мили мои, всъщност е страха от смъртта. Смъртта е неизбежна. Страха от смъртта означава, че цял живот няма да е нашия пълноценен живот. Че ще останат ненарисувани картини, неизпети песни, неизживени мечти. Няма защо да се страхуваме от смъртта. Както и да прозвучи, неизбежна е. Втора причина – неувереност. Нашата увереност. Чакаме нещо, което ще ни даде достатъчно сила. Дипломата, която ще получа, ще ме направи по-уверена. Партньора, който ще имам, ще ме защитава, ще ми дава сигурност и ще се ставам по-уверена. Правилно ли е това? Вътре от нас трябва да бъде нашата увереност, а не да я взимаме от външната среда. И третото – перфекционизъм. Да правя всичко за 10 точки. Не, нито една от 3 причини не е достатъчно важна, за да отлагаш твоя прекрасен живот. И какво да направиш? Задай си няколко въпроса. Да започнем с първия. Защо отлагам? Защо отлагам и какво очаквам? Какво очаквам да се случи, за да започна да живея моя прекрасен живот? Какво е това, което чакам? Втория въпрос. Какво ми пречи да се наслаждавам на всеки един момент от живота си? Тук и сега. Каква е причината? Но нека се огледаме и стигнем до същността на причината. Дали причината е това, че шефа ми е огромен скрънза и въпреки че аз дам всичко от себе си, но той не заплаща достатъчно моя труд? Дали причината е това, че мъжът ми ме потиска и не ми дава да изразявам себе си? Дали причината е това, че имам страшно много грижи за моите деца или пък за моите родители и затова нямам време да правя нещата, които ми харесват? Не търсете причината вън от вас. Не ставайте жертва на обстоятелствата. Жертва на колегите, жертва на шефа, жертва на партньора. Не, вие не сте жертва. Потърсете причината вътре във вас. Коя е причината вътре във вас, което не ви позволява да живеете живота на мечтите си? Третия. Какво очаквам да се случи? И това, което ще се случи, какво очаквам да ми даде всъщност? Какво всъщност е това, което очаквам да се случи, когато започне прекрасния ми живот? Какво ще ми даде сигнал, че прекрасният ми живот е започнал? Ще пътувам на различни дестинации. Тайланд, Дубай, Занзибар. Или ще напиша книга, която отлагам от много време. Или ще започна да се изявявам като певица. Или ще направя домът си просто прекрасен, изключително комфортен и удобен. Какво е това, което всъщност искам? Четвърто. Какви стъпки трябва да предприема, за да се случи това нещо? Какво трябва аз да направя? Не какво трябва да направи шефа ми, партньора ми, децата ми. Какво аз трябва да направя, за да се случи това, което искам? За да се случи моето пътуване, моята книга, моята песен. Какво аз трябва да направя?
И най-важното, петото. Действайте. Действайте. Направете малка крачка днес, малка крачка утре, пък в други ден по-голяма крачка или обратното. Не чакайте нещо специално да се случи. Всяка куца, крива, лява стъпка е много по-добре от никакво действие и от никаква стъпка. Започнете с нещо съвсем малко. Ако искате да научите английски, учете по 5 думи всеки ден. Да, след един месец няма да сте научили кой знае колко много, но ще имате една добра база. А след една година? Една година, в която сте учили само по 5 думички на ден, вие вече ще говорите свободно. Ако това е вашето желание. Ако искате да напишете книга, започнете днес. Казвате, нямам време, нямам вдъхновение. Откъде ще е това вдъхновение? Напишете само заглавието. Или ако ви е трудно заглавието, първата част. Или заключението. Направете конспект. Направете днес, точно днес нещо друго. Не чакайте да дойде специален ден. Най-специалният ден е днес. Защото него имаме тук и сега. Не отлагайте живота си. Нека всеки ден да е специален. И как да го правим като специален? Като носим новите си дрехи. Много ми харесва, имам риска с кадрички. Да, днес съм си вкъщи, но съм с готината си риска с кадрички. И се чувствам страхотно от това. Ползвайте новите си прибори. Някои от вас сигурно го помнят и като ежедневие. За мен е просто като спомен всичките чаши в секцията у моите родители. Тия са от комовете на сватбата, другите кристалните са от този, онзи са от онзи и цял живот те са си в секцията тия чаши. Единственото, което правят е да ловят прах и от време на време беше мое задължение да ги почиствам. Не слагайте прах на вашите спомени и вещи, използвайте ги. Ако не ви харесват, изхвърлете ги. А ако ви харесват, използвайте ги в ежедневието си, така че да ви доставят радост всеки ден. Всеки един ден. Започнете от днес. И това нещо, което ми написахте като отговор, направете го. Сигурна съм, че 90% от вас имат тези 100 лева в картите си. Похарчете ги за това, за което искате. Ако ги нямате, след няколко дни е време за аванс. След това е време за заплата. Ето, планирайте ги тези 100 лева от бюджета. Няма да кой знае какво. Доставете си радост и щастие. Защото колкото по-щастлива си ти, толкова по-щастливи са близките ти. И колкото по-щастлива си ти, толкова по-щастлив е и целият свят. Не отлагай живота си. Бъдете щастливи.